Здравейте, пичове от YouTube. Аз съм новият потребител Ender Explorer и това е моят нов канал, в който ще качвам клипове на много игри, където ще видите какъв нуб съм на така по шутър игрите от първо лице, като CS или Call of Duty. Ще видите моите нубски умения. В момента съм в един свят на Майнкрафт, защото не знам какво е такова. Значи цъка ми лига, цъка ми всякакви глупости. CS не цъкам, защото не харесвам тази игра. Прекалено дори предпочитам да цъкам Half-Life, а Half-Life въобще не го харесвам, защото това е супер бъгаво. Докато CS е някакъв шибан мод, дето си гледате само токът Майнкрафт. То няма голяма разлика. Дали ще играете Майнкрафт с бол или с CS с някакви патлаци. Но и дреме. Така, значи клипове, да я знам да решим. Ще им дано. Надявам се да получа малко от вашата подкрепа, като се абонирате с Thumbs Up и натиснете големия бутон. Да, сори, ама просто не съм свикнал да пиша много. Subscribe. Така. Надявам се, не ви карам задължително, но може да го натиснете, ама не го натискате втори път, защото така не обичам. Unsubscribe много не обичам. Така. Сега се чуда какво точно да ви кажа, значи... Тъй като сме даскал и е горе-долу... почти на края на годината сме, днес сме 19 април. Навънка вали и великденска вакансия, каква загуба, да ми дадат вакансия докато вали, това е просто предсъхвацията на годината. Да. Той ще се върна, докато се сетя какво имам да ви кажа. Така, тъй като вече си изпих кафето и знам какво трябва да ви кажа. Така. Значи... тук не съм направил симетричен. За какво казвам след тук в клипа? Значи... по принцип не може да ми кажете нещо повече от това, което знам, тъй като аз снимам от краят на 2011 година, който ще рече вече 2 години, за който съм срещнал доста хора. По принцип в 2011 нямаше как да правиш като новите геймърчета, смисъл тия дето не могат да снимат един свестен клип, смисъл. По принцип, за да са ти интересни клиповете, ти трябва да се легаеш като от. Колкото повече се легаеш, колкото повече прости прикажеш, толкова повече хора ще гледат. Заради това мисля малко повече да се полигая в клиповете ми. Пък и по принцип, и да съм сериозен, няма да видите разлика спрямо играта ми. Тъй като съм си много аз не мога да цъкам някакви игри. Това е мага. Мага е. Вие пасено не знаете, че мага. Не знаете така. По принцип на League of Legends ще снимам. Обаче има един проблем, че моята графика след като снимам не е много хубава. Пък и карам с нямам и 30 фрейма, 27 фрейма имам. Заради което, мисля просто да снимам на отделни части клиповете. Смисъл, малко като се напредне повече в играта. По принцип, аз когато съм снимал на League of Legends и знам, че казвам по принцип 1000 пъти, но аз съм си свикнал така. И да, в League of Legends клиповете държа нямам и 30 фрейма, заради това смисъл само на част ще го снимам. Аз по принцип след като снимам клип винаги, да знам,
уинвам, почти винаги съм уинвал, когато имам клип. Зависи смисъл, ако не цъкам сам. Ако цъкам с някоя фъра, винаги уинвам. Макар че имам само един клип на лига, правил съм и много, обаче не съм ги качвал, тъй като мене малко ме мързи да конвертирам. Но ще опитам. Опто звъните. И да, знам, че моя шибан телефон звъни с шибаната дефолт мюзичка. Така че, да. И мисля да говоря за различните видови игри. Тъй като тези клипове са така доста интересни. Колко време съм? 40. Майко, бягай. Така. Два фенса. Имам ли 3? Така. Какво друго да ви кажа? В смисъл, аз не съм така от типовете хора, които цъкат всички игри, които има създадени, всички нови игрички. Но цъкам по принцип, ако има някаква хубава нова излязла игра. Примерно, миналата година беше излязла Surgeon Simulator, една страхотна игричка. Известна. Аре бе! Пък в описанието ще видите няколко канала на FreeCrowza. Да, правя реклама, какво ще убийте? Не, няма. Така, значи FreeCrowza е един доста пряко свързан с простотията човек. Но не гледаш това клипче, брат. Отстрани има няколко канала, всъщност ще е само неговия, сигурно. Песента, която в момента леко се чува, ще има в описанието също смисъл името. Фенскайп все още нямам, защото не мисля да таковам. И друго нещо, което ще кажа специално за фенскайпа. Ако направя такъв, ще спамя клиповете, които качвам, само на феновете, защото в смисъл, ако някой не е разбрал, че съм качил клип или нещо такова, поне ще го разбере така, без да влиза в YouTube и да ми търси канала, така направо клипа ще го има. Пак ако ви дразни спам, смисъл, пак може да ме блокнете, защото то все пак тия, дето ме гледат, ще искат да гледат така повечето клипове. Примерно, някои хора обичат рейсинг игри там. Аз не обичам като рейсинг игра Revolt с тия количките дистанционно. Да, знам, някаква такава фунска игра ми е някаква... примерно и NFS обичам, ама онлайн версията, това, World. Така че, да. Ще ви спамя клиповете, пък който не му хареса, смисъл, може да ме блокне по всяко време. Това е кефа, когато имаш скайп. И да, мисля, че това беше основното, което имах да ви кажа. В описанието ще има няколко игри, всъщност, смисъл в описанието ще са игрите, които най-много ще снимам. И да, надявам се това да ви е харесва и сега почвам да конвертирам. Добре. Аре!